В навечерието на 24 май, денят на българската просвета и култура и славянската писменост, кметът на Враца Калин Каменов посрещна заседателната зала на администрацията ученици, които са били номинирани тази година за наградите на кмета на Враца. През 2016 година те имат постижения и награди в областта на изкуството, спорта, професионалното и профилирано обучение, природо-математическата и хуманитарната области. Награди получиха 17 деца. Надявам се уважението, което оказваме на вас, да е стимул за много ваши ученици да повярват и да разберат, че ключът към успеха е образованието. Церемонията продължи с представяне на постиженията на учениците от началник отдел образование и култура Стела Димитрова. Да не спират да се развиват и да се самоусъвършенстват, това послание отправи кметът Калин Каменов към всички отличени. Искам да ви пожелая да продължавате, да не се задоволявате с успехите постигнати до тук, а винаги да сте гладни за все повече и повече успехи и знания. Защото в днешно време успешен е онзи човек, който има знание, информация и умение. Аз съм сигурен, че гледайки бистрия ви поглед, във вас тепърва предстои успехът, който съм сигурен, че заслужавате заради вашето старание, упоритост, интелект и умение, които имате. Всички наградени получиха от кмета Калин Каменов грамота и книгата «1000 страници България».